Здравейте, скъпи приятели, предприемачи, бизнес ориентирани хора. А, днес искам да направя едно видео от серията Без пари, а, където искам да се фокусирам върху инвестициите. Инвестициите са нещо, което нашумя през последните години доста в България, но особено сега, имайки предвид инфлацията, а, все повече хора се замислят къде да инвестират и как да инвестират. Въпреки, че ще направя и такова видео нали, с няколко идеи, къде и как да инвестираш, когато имаш събрани пари. А, то може би е по-важно дори от това. Но днес исках да обърна внимание на, на хората, които нямат или имат много малко финанси, които могат да отделят за инвестиция и се чудят къде да ги инвестират или как да инвестират без да влагат пари. Как можеш да инвестираш в нещо, което. Нали, тук, тук е хубаво да, да дефинираме какво е да инвестираш. Да инвестираш, аз го разбирам като това да. Да вложиш нещо, което то да порасне, и после да, да имаш, да притежаваш повече. Или да имаш възможността да си вземеш повече. или слагаш, а... сиваш една чаша вода и след това да имаш една туба вода. Това го виждам като инвестиция, като не е задължително да бъде финансова инвестиция. Така че, напоследък гледам да се записвам, защото иначе много се разпилявам в видеята. Кръсо съм видеото тук как. Да инвестираш без пари или с минимални средства. Ето, че няколко идеи, които са доста абстрактни, но мисля, че. Някои са абстрактни, но мисля, че ще ги разбереш много добре. Първото, което съм записал е помисли какво ще бъде много ценно след време. Има неща, които в момента нямат особена стойност. Но след време хората знаят, че ще имат висока стойност може да е на косъм това нещо да се случи. А, говорил съм ви за... Има и видео с а, Алексей Киряков, а, той се занимава с дропшипинг, едно от нещата, с които се занимава. И когато започна пандемията, спомняте ли си как, особено в Америка, изчезна туалетната хартия от супермаркетите. Всички купуваха туалетна хартия. Той е в България. А, навсякъде. Та той хвана момента по такъв начин, че продаваше туалетна хартия много скъпо и то с много, и направи много пари от туалетна хартия. Защото успя да намери нещо, което а, едните дни просто на практика няма да го има. И, и успя да го, да го намери и да го пусне за продажба тогава, когато беше най-скъпо и просто туалетна хартия, разбирате ли? В смисъл, може да бъде абсолютно всичко. Може да бъде м инструмент, може да бъде продукт. Давам ви пример. В момента има сериозен а, недостиг на микрочипове. Съответно, много голяма част от електрониката не може да бъде произведена, доставена и продадена със същите темпове, с които преди. Съответно, всяко едно нещо става по-скъпо. Особено диги... електрониката. Коли, компютри, телефони стават по-скъпи. Сега, не ти казвам да го направиш. Дали не е финансов съвет. Но ако в момента купиш някакъв продукт, който все още е ефтин и достъпен и го произвеждаш след година, е много възможно той да струва повече, отколкото сега. Буквално в Америка колите втора употреба надвишават цената на чисто новите коли при някои модели и марки. Звучи абсурдно, но се случва в момента. Ето това е да намериш нещо, което след време ще бъде ценно. Имайки предвид економиката по света, имайки предвид един куп неща. Давам ти друг пример. Ако беше купил, да ли знам, 100 стека Олио преди 3 години, Дали, Олиото издържа доста време. Ако ако сега купиш, да речем, пшеница един тон, сега, ясно ми е, че няма къде да сложиш пшеница един тон, нито, нито, в мазето може да вкараш, нали, но давам ти просто примери. След година тя ще бъде, или след три месеца тя ще бъде много, много по-скъпа. Та, такива неща, които виждаш, че сега са достъпни, но съвсем скоро няма да бъдат достъпни. Това е нещо, в което можеш да инвестираш сравнително малко пари, или дори нищо особено значимо а, като финанси, но всъщност това нещо да има голяма стоеност след известно време. Следващо, инвести... инвестиране на усилия в колаборация с партньор. Айде ти и аз да се съузим, да станем партньори и да създадем един бизнес. Нямаш пари, няма проблем. Дай ми усилия, положи усилия. И ти притежаваш примерно 30% или 50% от отпечалвайте от този бизнес, който ще съществува. Разбираш ли? Ако ти си изключително силен в дарена сфера, ако ти имаш много познания в дарена сфера, не знаеш как да ги използваш, но видиш бизнес възможно с някой друг, ми предложи му. Ето как можеш да инвестираш. Ти можеш да ходиш на работа, можеш да изкарваш точни пари, така че се чувстваш добре, семейството ти е добре, обаче да имаш 2 часа на ден свободни. Това време можеш да го инвестираш и това е инвестиция. Много хора си мислят, ама трябва да съм милионер, за да започна да инвестирам. Не, не. Разбери какво е инвестиция. Може да инвестираш време и усилия в нещо, което сега а, прави 100 лева продажби на месец и след година да прави по 10 000 продажби на месец. Разбираш ли? Аз го правя. Не те го казвам като нещо, което... Ами ако сега започваш, нали, започни от това, защото то там, нали, тия, които нямат пари или еди, какво си правят... Не, не, не. Аз правя същото. Аз участвам в различни бизнеси, влагайки от себе си. Не пари. В някои влагам пари, в други влагам усилия. Познания, човешки ресурс. Ти можеш да направиш същото. Трета точка. Създай нещо качествено с подръчни материали. Пак инвестирай време и усилия в нещо, което м може след това да проработи по друг начин. Може да се продава, дали като продукт, дали като услуга, дали като идея, дали да се превърне в бизнес. Защото ако ти откриеш начин по който а, можеш да вземеш тази чашка с кафе абсолютно бяла, само тук има някакъв знак да не се изхвърля в морето и да не се изхвърля на улицата, пластмаса в продукта пише, но тя е абсолютно бяла. Ако ти откриеш начин по който да купуваш тези чашки изключително ефтино и да принтираш на тях логото на някоя фирма изключително ефтино и да речем, че една чашка излиза, е че струва 6 стотинки с принтирането да стане 8, а ти да ме я продадеш на 14 с логото на моята фирма и дойдеш и ми го предложиш, аз ще ти кажа да. Разбираш ли? Ще ти кажа да. Измислих се сега цифрите, но с поддръжни материали. Кажи си, окей, добре, колко би струвало това? Чакай да видят. Тези чашки, между другото, са от Jumbo. Не че да им правя реклама, ама са от Jumbo. И, и сега ми направи впечатление, че са абсолютно чисто бели. Перфектни са да сложиш лого, надпис, нещо. Ако ти харесва идеята, направи го. Отиди в Jumbo, купи един пакет. В кухнята са. направихме нещо като кухня в офиса, засиваме чашки, кафенца и работи. А, но ако отидеш в джумбо, можеш да я купиш. Купи си един пакет. Разпитай, намери къде могат да ти ги правят ефтино. Обади ми се, ми ги продай. Поискай ми логото на FlashGate, ще ти го изпратя. Покажи ми как стои една чашка. Измисли някакъв дизайн. Предложи ми, дизайн... Предложи ми цена за 100 бройки. Нека поговорим. Ето, аз съм се взел тези чашки. Взел съм ги в офиса да пием кафе с колегите и като дойдат гости. нали, гости, разберете клиенти. Аз, аз им викам гости, защото тук всичко е много уютно. Измисли как да направиш тези чашки ефтини за мен и аз ще почи за тях. Не за друго. Просто защото не ми се занимава, аз за да кой да ми ги, да ми сложи логото отгоре. Да направи рекламна чашка. Идва клиента, правя му кафе, пие си кафенцето, тръгва си, защото не си го е допил, взима си чашката. Тази чашка може да е едно напомнене за това, че нашия бизнес съществува звънни, имаш нещо да ми изпращаш, имаш да ми изпращаш еди какви си снимки или ели какви си дизайни, за да завършим някакъв проект. А, ето ти напомняне. на да мен ми върши работа. Това са подръчни материали. Можеш ли да измислиш, ема аз сякъде да намеря принтер, който е до... добре, принтирай върху а, самозалепваща се хартия на принтера в къще. Залепи го отгоре и ми покажи, че е станало добре. Ако е станало добре, аз пак ще платя. Разбираш ли? Аз ще ти платя. Ако аз ти платя, може би някой друг ще се изложи да ти плати. Добре, вече имаш бизнес обаче. Това са подръчни материали. Може да нарисуваш нещо, собственно ручно, ето още по-подръчни материали. Да нарисуваш нещо на тази чашка, да направиш много готна и креативна. И след това тази рисунка всъщност да отпечаташ на много чашки и да направиш на много яки чашки, забавни чашки. Мотивационни, мотивационни фрази като тези късмечета с, на, за кафенцата. А защо не на чашките? Защо не е всяка чашка да има мотивационна фраза? Направи го. Току-що измислих и ти дарах бизнес идея. Направи го. Може пък да създадеш сериозен бизнес с подръжни материали. Така, следваща точка, че много се развихрих с идеята, но това е наистина. Направи го и ми го покажи. Може би ще платя за това нещо. Драсна ми да не имел, прати ми снимки. Как е станало? Пиши ми за цена. Ще видим. Така. Четири. Предоставя помощ на хора със същите интереси. Това е друг вид инвестиция. Това не е бизнес инвестиция, но а, представи си, че ти се интересуваш от нещо, разбираш от нещо. Има много други хора във Facebook групи по същата тема, на които можеш да помогнеш. Помогни им. Да, това не е бизнес инвестиция, но като помогнеш на 100 човека от група от 5000, се оказва, че всичките знаят защото ти си помогнал на стол, но всъщност си помогнал на всички, защото някой като му трябва това нещо, като го види и си казва, ей, точно това ми трябваше, мерси, нали? Ти си помогнал на повече хора. Направи го. После тези хора могат да ти ударят едно рамо и да ти възвърнат, да получиш възвръщаемост на тази инвестиция, като помощ, като съвети. Буквално може да дойде някой при теб да ти помогне за нещо, което правиш. Членувам в групи, примерно, за, за хора, които живеят на село, млади хора, които просто решават да живеят на село по креативен начин, да си работят модерната професия, но от село, но също време и да съдят домачи. Там нивото на помощ е невероятно. И там хората си помагат един на друг, не само онлайн, а там се запознават, но отиват, ходят си на гости, помагат си, дават си съвети. Това е също вид инвестиция. И последната точка е, превърни в актив твои притежания. Това е да инвестираш, а, не знам дали съм публикувал вече видеото или ще го публикувам, но го записах вчера. А, как аз от този компютър, на, на който работя, тъй като ми трябваше мощен компютър, направих мощен компютър, купих си част, изгубих го, измислих начин по който във времето, в което аз не го напрягам и не ми трябва толкова мощ, аз да мога да давам под найем тази мощ. Това е инвестиция в продукт, който ми трябва. Но аз използвам примерно 1% от времето в този продукт, защото на мен не ми трябва тази мощ постоянно, но тя ми трябва от време на време. Но когато ми трябва, ми трябва. И когато не ми трябва, оказа се, че измислих начин по който... Е, не съм открил топлата вода, нали, други хора са го направили, просто намерих как. Да продавам тази мощност, този потенциал на хора, които са надалеч и нямат мощен компютър, а им трябва. Било то да работят по 3D дизайн, било то да обработват снимки, да обработват видео мога да им дам отдалечен достъп до, тяхен, до тяхна лична виртуална машина, виртуален компютър и те се свързват през техния компютър, по скърго на цял екран, Седно си на твой компютър, който чисто нов струва 400 лева, но имаш мощта на машина, която струва няколко хиляди лева за примерно 30-40 лева на месец. Наем. Ето как аз съм измислил да превърна нещо, което по принцип то пак е актив, защото ми трябва за работа. Не, не ми трябва да гледам филми на този компютър. Аз го използвам за работа. Но процентно времето, което го използвам е много малко. И останалото време, в което не го използвам, това не е актив. Няма се залъгваме. Не се залъгвайте с тези неща, ама аз ще се купя много скъп компютър, за да мога да работя бързо, ама ще го използвам 5 часа на седмица, което е реалността при мен. Не, не. Той трябва да си избие цената. И всъщност си изби парите, разхода за токи и какво ли още не. А... Цялата инвестиция в този компютър, плюс печалба, си ги избил, използвайки го да върши работа за други дейности или хора. И буквално имам парите в пари. Разбираш ли? А това е просто един компютър. Та ти можеш да измислиш по какви други начини можеш да превърнеш в актив нещо, в което вече си инвестирал пари, по-скоро си похарчил пари, и да превърнеш похарчените пари в инвестиция в последствие, когато го превърнеш в актив. Може да даваш колата си под наем, когато не използваш. А, да речем, че си фотограф, но правиш снимки три пъти в месеца. Давай камерата си, апарата си под наем. Например, една застраховка и го давай под наем за дни. Хората го правят. Дори има такива вебсайтове. Не знам дали в България има, но извън България има. Аз съм се възползвал от тази услуга. Пътувам някъде, трябва да, а, да снимам ивент, не мога да нося толкова с оборудване. А, отивам, резервирал съм, човека ми изпраща, давам ми оборудването, върша си работата, връщам го, плащам си му парите. И на практика аз дори мога да бъда професионалист без личен инструмент, за да си върша работата по този начин. Защото има хора, които дават под найем оборудването си, което не са купили с цел да го дават под найем, но са го превърнали в един актив. И всъщност могат да си избият цялата инвестиция в, в това оборудване по този начин, а в същото време да го имат и пак да работят и отделно да изкарват пари. Значи нещо, което първоначално не е било актив, да го превърнеш в актив. Помисли какви неща имаш вкъщи, а, с какво разполагаш, защото можеш. Същото е като да решиш да даваш подайм една стая от апартамента, защото примерно имаш голям апартамент. И повече стая, отколкото ти трябват. Разбирам, че за много хора това не звучи като много комфортно изживяване, да дадеш под найем някаква стая. Еми, може да даваш в Airbnb само в дните, в които искаш. А, и то за малко. И да изкараш повече пари. Или пък имаш апартамент, който просто и заключен и прашасва. Превърни го в един актив. Ремонтирай го, обзаведи го, пусни го в Airbnb, пусни го в Booking. Разбираш ли? И се превръща в актив. Иначе, ти можеш да имаш пет апартамента, да живееш в един от тях, остават ти четири, пазиш си ги, защото недвижимото им... Да, така е, но това не е актив. Разбираш ли? Не вариш пари от това нещо. Чакаш да минат 20 години, за да го продадеш на печалба, ама то инфлацията, ама то... Човек превърни го в актив. Сега. Разбираш ли? Прочитам ти ги наново, за да не ги сгреша. Първо... Помисли какво ще е много ценно след време. Вземи го, изчакай, продай го. Второ. Инвестиране на усилия в колаборация с партньор. Нямаш представа от някакъв бизнес, обаче си добър в нещо. Съюзете се, прави това, в което си добър, бъде част от бизнес. Инвестирай време и усилия. Трето. Създай нещо качествено с поддръжни материали нещо, което имаш под ръка, експериментирай, създай нещо, инвестирай усилия и мисъл, за да създадеш нещо креативно, дори ти даваш няколко идеи. Четвърта точка, предоставяй помощ на хора с сходни интереси. Обясних ти го. Дори във Фейсбук можеш да го направиш. По този начин да инвестираш и да получиш възвръщаемост под формата на услуги и подкрепа в момента, в който имаш нужда от това нещо. Пета точка, превърни в актив нещо, което вече притежаваш. Това всъщност е по-скоро бизнес последното, което ти казах. Да създадеш бизнес от нещо, което притежаваш. А, но го вкарвам като инвестиция, защото е вид инвестиция. Ти, е ти си, похарчил парите, не си направил инвестиция, похарчил си, но това харчене го превръщаш в инвестиция в последствие. Малко е странна концепцията, но мисля, че ме ми разбра. Надявам се тези съвети да са ви а, били полезни, защото а, много, много често си го мисля, ако имаше някой... във времето, когато започвах аз да мисля за собствен бизнес, което е било може при около 15 години, ако имаше такава информация безплатна, лесно, достъпна, обяснена на достъпен език, така че колкото и да не разбирам да мога да я разбера, защото имаше информация тогава, просто беше с едни такива термини, сини такива сложни изрази, син такива математически формули. Човек обясни ми го като за идиот, защото съм идиот. Обясни ми го така, че да те разбера. Нямаше. Ето сега има. Възползвай се от това нещо. Много се надявам да ти помогне. На линия съм. А, на разположение съм в коментарите. Не винаги отговарям моментално на коментарите, но когато мога, сядам и отговарям. Окей? Okay? Това е всичко за днес, приятели. Разгледайте и описанието, защото ви оставим някои други интересни неща там. А и не забравяйте, че аудиото от това видео можете да го слушате в Spotify, Google Podcast, Apple Podcast и всякакви подкаст платформи, за да ви е по-лесно, когато пътувате, на път на почивка сте, печете се на слънце. Лятото вече мина, но да речем, излегнали сте се пред печката, топлите си краката и не ви се гледа видео, обаче или пък заспивате, можете да го слушате като аудио. Съвсем скоро ще се видим на следващото видео. Tchau e no novo estresse.